Здравейте, госпожо министър. Имаме информация, че се очакват съкращения в МЗХ. Можете ли да потвърдите такова нещо и как ще проработи в такъв случай обработката и приема на заявленията по предстоящия програмен период? Да, ще има съкращения в системата на Министерство на земеделието и храните, като, както знаете, ние трябва да се съобразим с намалението на бюджета в частта за разходите за персонал. Второ, извън това, имаме и съответното управленско виждане на политическия кабинет за преструктуриране на администрацията с цел по-ефективна работа. По отношение на кампанията за подаване на заявления за подпомагане, първо, там не предвиждаме съкращения на този етап или те са в така твърде символичен размер. И в тази връзка по никакъв начин не смятаме, че поради тези управленски решения може да се застраши кампанията. На днешната среща стана ясно, че фермерите живо се интересуват от това дали ще има публичност и контрол върху проектите. Вие на какво мнение сте, може ли Министерството да се ангажира с една такава публичност, както е по моделите на останалите европейски държави? Да, разбира се, всичко, което можем да направим като в посока за публичност, за прозрачност, бихме го направили и мисля, че в тази посока са и промените, които досега сме направили.